Много вземи в рибата фил, не знам какво се дължи това. Не лака. Да, може. Не, ти разреши както записвам с 50 фрейма и изведнъж 25-20 направо не мога да се прецеля. И то с твой компютър, бат, не говорим за моя. Ще видите, аз ще го коментирам това видео и ще го пустите. Ще го дам да го видите за какво става въпрос. Добре, чакам. Чакай го. Давай. Много се забавих тук. Не, добре сме. Аз пеша стигнах лицето вече. Да, влизате в тунела, да си напред. Защо никой не взима цветър, ход? Взимат го. Марине, за стена да фанеш Точно какво правим? с джипа. Бебе. Остава, бе. Техният танк май на цел отзаде, бе. Или? Те бето захвачи. Да хода ли напред? Ами... че... По-скоро се откарам къде техният танк да свалим него първо. Техният танк е на... Или Отива ще за на- обикаля от Ето го ляво. пред нас. Умрех. До стената и до това, до циментираното. Убих го, обаче той ме уби. Бе. Той беше само вътре и избяга. На бето свалих двама. Не ги удари. Чака крайно дясното. Танкът им седи над. Кара, визи, убих го. Визи една вляво, вляво една. Нещо се... Айде, бето чисто. Има двама там се дигат отляво точно. Няма. Техният танк е долу. Кухнята ма взеха, щях да ги изчистят тия. Малко идеално. Май е долу всъщност. Не, ония си го правя сам с крила. Там където стреляме. Аз гледам тук. О, свалиха ме със слаба от някъде. Майка е дала. Аз съм долу. Мина вляво. Един с граната взех. Няма амуниции да е. Май го убих. Убиха ме, да. Не ме дигайте, не ме Има дигайте. един такова джаз. Влез вътре. Сигурно се качи горе. Тенен. Не го виждам. Кухнята Как е ти на един. Б? Един долу на Б. Вътре в кухнята има още. Свалиха ме оттам. Отзад някъде. Не се пътим за това. Моста, маняк, горе. Граната. Един с граната мъртв. Резките на мрията преди уби. Хващам и малко. По-горе убихте ли го? Ей, Стреля ви, Две бе, ракети танка от техния. някъде. Дигаме. Техният БТ е излиза от тяхната база с малко. Те се пускат с вас там. Аз ги убивам спокойно. Кръв ви идва един. Още умря в кухня. още един. Срещу кухнята. Влезна един и го дигна са. Граната. Кондора БТР техният там. Още един срещу кухнята. На малкия спалнер. Там спалват всички. Маняк на мост има ли? Дигнем. Някой в гръб на С. Презареждам. Техният БТР това отляво, това Сега ще им влезе. Кухнята има трима някъде. Не, взеха. Марто, ито аз ще ви дигам, вие стреляйте. Убиха ме на те двама.
Ейцо, как ще тръгнем заедно, ще ни избият, бе, човек? Аз бях по-близо. Ама не, няма да го Стига, видим. Кухня, кухня, после ще се карате. Ползвам се на бронята. Аз ще мина през кривия. Виждам го. Еба ти безсмъртника, бате. За това е, зад Фащат ни цел. сергията, зад Фащат сергията. ни цел, да Убих го. Гръб ме убиха някъде. Граната Няма влезе. никой на цел в момента. Ние сме трима души. Вие ме знат. Следичка, ако Там не. мина отпред са. Отляво, на цвета отляво. Ръчнека ме зад стафа. Зад къща вид. Вътре са двама. Свариха ма. Точно горе. Дясно. Крият На ме, страйк крият ме. върни се ми лесно. Окей. Вътре са двама са. Да, двама има в къщата на цвета. Излязоха навънка. Единият е вътре на втория етаж, на покрива единия. Другия е навънка на пазара. Ударихме танка. Аз взимам бет. Долу е танка, долу е. Двама долу на цвета. Убих един. Влез. Окей. Има някой на бето, Ау! който да го взимам. Много са на бето вече. Кондора е застанал Напротив, точно вече отдясно сме там. на цвета. Точно отдясно застанал в улицата да гледаш точно към тяхната база, пълен бейсрейт, брат. Ние дава на танка да... В бета има в ляво двама човека. Давай още член френаж да пиеш, не вие черната зона, давай, напред. Ако мога да нареча, защото съм на стълбите. Аз ще мина през кривите ми. Двама на бето долу. Оу, Трима долу, и аз убих един. добре, някакъв джип Взимат излиза. ця. Взимат ця. Вътре в стаечката, тук е пред. Вътре в стаята, до мен има човек, до стаята до мен има човек. Свалих го. Идвам с джипа сега. Warbringer е две полици. Да го е. Убий ги тук. Кондор там Аз до да град. гледам, ти отиди там да гледаш. Повече на другия спаун да гледа, другия спаун. Малкия спаун, малко стаечка. Гледам го. Тук в кухнята убих един, обаче другия спал малката стая му убиха. Лава тръгна, трябва помощ. Една джипка гръб. Убиха мана. Взимат сет. Една Аз джипка има влизам в на ця. БДР. Тето на джипка. Спаун са на те. На Ато са много. Нямат се вече. Сочо, вкарай го на тук. Отивам да си взема обратно сет, няма да ходя на. Цей С бе. БТР влизам в те да го изчистим. Убих един. Хващат бе. Хващаме Двамата ли ще наземи така бе? Гръбнал би. отваря къщата, обърни. Къде стреляш? Ще му... добре, ще тява майка. Умряхме заедно, мъртво. Айде, че пак. Техния БТР май был... Ето го, на улицата. Вие. Не се Взети- подавай, взети влезте има цеве. това там. Дай през кривията на Блейк. Как ще се гледай го качи е, с него? зад камъка. Който му да спомня върху мене, в гръб си ми на бет. Убих един РПГ. Сега чак. На Б. Поня се връща назад. Не мога втори път така му убиеш, не може. Две РПГ-та, надявам да го свалиме. В остана разминаване. Това е не кърпешно.
То мини на другата картешка. Тук на близкия камък. Зад камъка е, да. Идва и Вкарат го на или слотна покрие, просто, показва. не е буклук. Чакай да си покажа. Аз ще побия не в гръб. Свалиха ме отдасно точно. На ато. Волих един на бе. РПГ. Еди му отива да го дига. Дени. И няма го Вътре, това камък. вътре в втората тачка си. Ато съм. Отбих вътре в стачка един. Долу е, долу е. Ето са нас пак. Гледайте да им бе изрезва техния мап. В кухнята си. Марто, те, Марто. Те си виква. Добре. Не ме набиха. Чакай, стой. Срещу кухничката се. Един има поне. Автомат. Хванахме алфа. Добре. Стой с танка отвън. Почвай да го убива, ние че се скри. Прегря. Техния танк идва. Взимат беле, бе. Аз гледам спално точки отзад. Добре, гледай я. Ударих им танк. Кухнята има трима. Двама долу, третия ги дига. Умря един. 4 са даже. Въгъла. Отсреща мене. Това е очето. Нагоре Прегря. стойте. Бил ги. Ай сега да ги цепим. Още повече. Колко е златата? Иван, Ще къде бъде си? 128 на 116 за нас. Взима тато. Върни назад да видим. Два фрага ми струваше това, не знаеш. Ким деба. Аз ще спална на ато, ще влеза в гръб. Но си танка до автобуса, не? От друга страна на автобуса, за да може да стрелим навътре в това. Двама долу. Не, И доста не обаче се отпусна. дигат напрекъснато. Ти им взема джипа обаче. Внимай се. Свалиха ме на накрая на вето. И танк, и танк, Е, и го танк. идва. Трима стрелят по нас. Човек, трябва да гледа един назад. не може да Свалиха гледа гръб. на БТР. Пустете ги момчета. Те са дезориентирани вътре в кенето. Кухнята. В отсреща стачката го свалих. Танк на алфа. Имам малко патрони. През кухнята ще идват двама. Уби ме, да. Некой да ме дигне в кухнята, умрек. Е, танка помре страшно. Танка ми щупи джипа. Здесь си го гледа. Да. Дигай Но го, ще Папа. вършим с гръб с нашия танк. Кондор Убиха ма. Те през коридорчето сминават на бето за кухнята. Не можах да те дигна, набих ти дефибрилатора, ама не стана. Аз го бих издънал спокойно. В гръб му убиха някъде момчета. В гръб от цето някъде влезнах. Не. На старата ни позиция са. Казвам, че съзнати, там му убих го. Те в кухнята. Отсреща. Двама ата е страйк, ата е в гръб си им. Качвайте се. Не те му Те те. убиха в гръб е. Няма страшно.
Тето взима. Двама на се убих. Третия му убих. Убих един на бед, не знам колко имаш, чак трябва граната. По-малко от нас, дайте го вземем. Трима са Не на знаеш, те. че Назарът да... Те има трима. Не сега само да вземем. Граната под Там вас, може. граната под вас. Има Аз още ще вдигам, трима бе. там. Чупиха стената. Коридора до кухнята. Можах да се скрия. Е, там отляво са някъде. Не дигайте, бе. Оправим. Гръб убих. Добре. Двама на Б долу. Трима, четирима, обаче остана още един. Половината са свалени. Върнете се там, ако искаш. Епа един. Оп, техни, пред нас. Е, на малкия Долу на спълни цел има бит. двама. Не стига, бе, ба си лъкъра. На малки спонсор, на малки спонсор. Тръгнах Трима, на четирима. Един към Техният С. танк тръгна отляво, ще Танк към го С. вземе на танк. Там те ги цели. Чу БГ си спълна. Нефа има. Гони го. Това ще прави. Нашия танк идва на тези техния. Айде. Върти се това нещо. Добре, давай много. Много хубаво. Някой се е скатал на С. Как умрахме тука? Туго. Идват от пато. Убием, добрата бе. Това ще чарнем. Отивам на цвет. Убиха ме. На бед. Трима. Къде са на Ограда. цвет? Къде са на цвет? Гламарирането ограда, до плагата. О, само с граната. Танка на С, танка е на С. Да, обратно по срок. Това ракета нос е убит. Прибях. Сега ще умрат 4 гранати при мене влязаха. Казвам, горе гадах има ли. А, той е наш. На Бето са всичките. Бед. Доста са, не са всичките. Бед са на кривия тунел. Нема. Дайте в този танк нещо го правим. На цето Марто ще го взимат. Спалват се до джип. Пати танка, аз извиняй, брат, че аз не мога да се спална. Давайте мост под да отклона бед. Няма никой по нас там. Кондоре, те са на дай да цвет. спрем да го фаним този танк на Чарли, бе. Държи ме Б и я, бе. Дръжте го там, дръжте го. Кукурузо. Трима са най-малко. 70 на 36 Къде за отиде? нас. Камари тръгна се. Най-малко 4. Давай, Убих един на бед и още да го един. фаним Даже този го танк. Двама има. Хвърли граната там. Танка е пред църква. Само РДГ спамиват. Ресни нашите на друга страна. Който ако може. Който е върху мен да наресни. Техния танк е долу. Вземе. ФПГ. Б. Кухнята са двама. Дясно Идва страни. наблизо. Някой да Взима нашия джип. да фани. Си? Учим да фанат си. Има Марко, 5 Марко. човек на бед. Идва пак. Кампи. Втория етаж на къща от това мърда. Ми не можах. Свали го един, ама сега ще ги дигнат. Когато нас са на улицата на нашата. Няма никой. Пак на улицата самата. Убих двама. Вътре на Карай обекта. канал, карай канал.
Ти мини оттам, аз ще мина Ако да централ. на къщата на бомба. Долу. Пустиме Отляво, тук, отляво. пустиме тук. Дай напред, ман. Аз се знам. Лявата страна, лявата страна на къщата. Взимаме бето. Долу е Водително до помпа. тебе, сол. Танк. Внимателно съм отварят може. Майко, как се обърнах и се спал на тос пред мене. Нямат бе, нямат бе. Не. Аз влизам към Б. Има тато, май. Танк и на НАТО. Опа, спална се на Б. Къде? На левия големия спална се събой. Това на големия си, там сега. Там са склад, може би. Няма чисто. Иди, само бъдка. Долу е то. Айде. Ти не бъде по-спомня. Ева ви. Колко е втория? 43-0. Браво е. Колко? Дета, браво. 43-0. Добре. 166 за нас. Значи на